безколови розови домати от Синджента за отглеждане на открито и за оранжери. Ето една добра новина за зеленчукопроизводителите у нас. Кои са предимствата на безколовите розови домати е ясно. Минимален ръчен труд, сведен до две влизания в полето и най-вече отлични вкусови качества на доматите и устойчивост при транспорт. Не случайно розовите безколови домати на Синджента се очаква да станат фаворит в избора на зеленчукопроизводителите у нас. Здравейте, казвам се Мирослав Ангелов и се намираме в село Градина, община Първомай, при Радослава Тодорова. Днес имахме удоволствието на открит ден да представим портфолиото ни хибриди розови безколови домати. Това е един от фокусите на Синджента през тази година, като на пазара предлагаме един хибрид безколов домат, който се казва Happynet, и от следващата година ще предложим още един хибрид розов безколов домат, който се казва Pinkalicious. Една от причините, поради която ние се фокусирахме тази година върху предлагането на тези безколови розови домати, е тенденцията в България за намаляване на работната ръка в зеленчукопроизводството. Съответно, едно от основните предимства на безколовите домати е именно минималното изискване за намеса и манипулация. Като да речем на полето зад мен, работна ръка е влизала за разсаждането и съответно сега при брането. И двата хибрида розови безколови домати на Синджента, Happynet и Pinkalicious, се отличават с изключителна устойчивост на полето, като дори и при тежките условия, които имахме тази година, при много високи нива на валежи, успяха да се представят много добре и растенията са здрави и с много висок добив. Плодовете и на двата хибрида са с отлично качество и прекрасен търговски вид. Формата им е на типични биф розови домати. Едрината е около 250 грама. Потребителите все повече ценят и вкусовите качества на доматите. Затова и двата хибрида, които предлагаме, се отличават с прекрасни вкусови качества и ще се харесат изключително много на пазара, като тук е постигнат и много добър баланс между вкусовите качества и твърдината на плодовете, за да се запази тяхната транспортабилност.